Вече 71 години върви по пътя на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Много хора обичат и са съпричастни към живота в това училище. Аз ще ви представя само част от тези, които днес изпратиха своите поздравителни адреси и цветя. И това са Министерство на културата, председател на Общински съвет Варна Тодор Балабанов, Даниела Димова, председател на Постоянната комисия в Община Варна, Постоянната комисия по култура, в Община Варна и директор на Театрално-музикален продуцентски център Варна. Господин Георги Недев, кмет на район Одесус. Общинска фирма Обреди Варна. Разбира се, училищното настоятелство на Национално училище по изкуствата Добри Христов и директора на Национално училище по изкуствата Добри Христов, господин Христо Дивчиков. А ние в знак на благодарност продължаваме с вълшебствата. Едно вълшебство е сътворено и ще ви го представим днес. То е като вълшебна отвара, забъркана от американска песен с малко балкански подправки и хубаво разбъркана в ритъм 7/8. Аранжимент и оркестрация Румяна Петрова. Нека да чуем Jingle Bells в ритъма на ръченицата. Знаете ли, излизам извън протокола, тъй като обикновено директора става да излезе и да ви поздрави. Естествено, че ви поздравявам, но ние правихме това в рамките на 2 часа без 15 минути.
с всичко това, което наши ученици, учители и ние самите сме създали. Бих искал да ви поздравя за това, че имате чудесния вкус да дойдете на този концерт. Искам да ви съобщя и една радостна новина. За едни е радостна, за други още по-радостна. Този концерт е към края си. За седящите е радостна, за правостоящите е най-радостна. Така бих искал всички заедно да направим нещо, да си кажем, движейки се във времето към тези светли коледни празници, които ни предстоят. Нека да си пожелаем на най-близките хора, на семействата, на хората, които са около вас, хората, които са в края на вашия ред, хората, които са в средата на вашия ред, може би на всички изпълнители, що и на мен самия. И така да спожелаем весели празници. Аз ще взема по-точно за малко занаята на майстор Ганчев и всъщност ще се опитам да ви издирижирам, като това би трябвало да звучи последния начин. Весели празници. Малко ще да покажете на себе си, разбира се, аз не съм послужил с нищо всичко това. И така. Мога ли да ви помоля по-силно? С мен. Прекрасно се. Имам честа да ви изкажа огромни си благодарности. Много родители има сред вас за това, че ни подкрепите. Ние от своя страна правим всичко възможно за следващата учебна година да имаме възможност да ползваме цялата сграда, в която се помещаваме в момента. Всъщност, гвоздия на програмата е най-накрая. И при това основно ремонтиране. Благодаря. Весели празници и искам да обявя последното изпълнение едни изключително красиви дами, които ще си позволя да аплодирам. Заповядайте. И така от мен, весели празници! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle, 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 jingle.